Браво, Скелче! Ма ти направо се прибра. Я го виж какъв е професионалист. Давичо, я махни очилата да се види, че си ти, защото така не може да се познае, че си ти. За филма да те има. Че си наистина ти шофьора, който така перфектно паркира ските пред. Ето, това е Давид, вижте. Явно видимо в близко очите той ли, че не мога да го позная. Ето го. Браво, Войчо Страхов.